Тук сме с Фифо, най-добре фундър играч във Варна. И Овчев чума, какво казах? Хаштаг топлия потник. Топлия Човека потник. зад този акаунт. Добре, започваме. Три стартера. Стратус. Най-добрия. Стратус и Алистър бебето им, нали? Той също става понякога. Стратус, Алистър и Кандина. Ей, те са, защото не искаш много често да ги виждаш. Не, повече мога да Какво? стреля. Що си космат, колкото да си новия си. Ти не го следиш в Инстаграм, да му виждаш Видял. гърдите. Видял. Гърдите е Я съм го виждал. Някои сега повече стри, ама толкова си добре. Сега, Значи, Дебелац. толкова да не го знае, като гледаш не го знае, не може да го играе въобще. ко... Много е това. Много съм сок. Ей, това са дебелаците. Плюс Сега една не мога да сата. казвам. Не. Три мапа, О, защото е най-силният филд спел. силно е, силно е. Едно такова, защото буквално е монарх карта. Слабо кайджо. Ей, те той много се чуи дали го играя, ама го играя, защото силно. Много силна карта, наистина. Мисля ли си да го сложиш тази си ти хареса най-много в мен? Колко много силна Не, карта, тук брат. не. Питам само. Букмун, заради им пърми Вейлър. И защото сега срещу някои декове. И като стегля той статуя, нямам друго, но само на статуя, след Букмун. Потове, да тегля. Има пари, огажда се. Фърси, където си взел Yes, момчето. yes, yes. Взех си. Като фъргаш коша за Букука в Чубанов гейм Много стига ясно. става. После да си къде. Поради ти кош пред чубана, дали ще Ей, той стигнат? са ланофовете. Плюс един GG Cross, защото мога да го добавям. Интересно. Или чисти, че преди играл Трай Бригейди или Лъск? Хентраповете са той. Той да се на хентап, най-силната Най-силната карта. карта в играта. Най-силната карта, наистина. Най-силната карта. Максе. Бандато! Питаме бандато. И аз така искам. Сега ще ви покажа. Нънцо, Да ныц. взех пакета, Взех си, да? той и ето той, защото не обичаме рандом декове, защото Защото, сега бе. ако се чуете, защото просто играе черта в сайт. Малко да спълна. Той заради папагала, Сигурно влиза. той заради Венци. бърдъп, да. Срещу Велито, като ми играе Максимус. Не знам да се чувствам обиден или добре, че не играеш нищо заради мене. Сори, гала. Обидно е. Срещу Сорцол, срещу Фантоме, Ко, буквално не съм язен ратар. и ти срещу Бана. Малък му кача. Още един ънц, защото искаме... Жълче още не го научил дека, иначе Ей, също срещу не срещу Донче. Омега срещу с Максимус. Играем Аха. срещу мене. Не се обиждам. И една Final Sigma заради Virtual World. Колко виртуал и да има във Варна? Освен Пешо. Нула. Як. Ябката не знае как да се направи колко пака моите изкара. Каза го. Сай нека. 3 черта. Колко често да обясним за тази карта? Как е на локал, как харесва ли ти, не ти ли Не за харесва? често, ама бриквам като влезе. Ама бриквам. Каза го. Избирата заради комбо декое. Заради гъбата. Склоня, защото преди цикаха и местите, ама Ти кога не е по-силно? по-силно е. Наистина. Джъжменти, няма нужда да обяснявам. Силни са. Просто да казва не. Още Диди Кролове, защото е много силен хентрап. Да. И се гладвам. И има ретрибут, защото тук има твърде много ядище. Твърде много. Филипчо, благодаря, че си стегнат и бърз и направи 15-минутен клип. Сега ще мога да го кача за по-малко от един час. Знам. Обичам те. И аз това обичам. Благодаря, че Бан, че говориш глупости по скачалка. Защото за чубана. Петя, таца. Каза го.